Есенният салон се провежда всяка година и представя автори, които творят в старата столица. В изложбата тази година прави впечатление силното присъствие на млади автори. Тази година участват много автори, 96 с общо 173 творби в различни жанрове. Освен традиционните жанрове живопис, графика и скулптура, са представени фотографии, автори на арт-инсталации, на авторски бижутерски техники и на текстилни платна. Награждаваме Гергана Пенова и ателие Керамика към Младежки дом. Представят се с арт-инсталация Матриархат. Това е един огромен шах с, виждате, много вилендорфски венери, изработени от нейните деца, които посещават керамичното ателие. През 2018 Търновското представителство на Съюза на българските художници навършва 70 години от основаването си. По случай юбилея местните творци подготвят три представителни изложби и каталог с картини и биографии на основателите на дружеството и неговите съвременни членове.